Здравейте, аз съм Стефан и днес съм в изключително настроение, защото както виждате при нас е BMW M135i. Новата първа серия, за която доста се оплакват, че била по-маломощна. Вече е с 4-цилиндров двигател вместо 6-цилиндровия и освен това вече няма задно. На платформа с предно предаване с X-Drive задвижване на 4-те колела. Затова днес имаме тежката задача да разберем колко е забавна за шофиране, колко е бърза и става ли за ежедневна кола това BMW. Не забравяй да се абонираш за канала, Facebook и Instagram, намери ни и там, защото ще стане много интересно. Аз вече нямам търпение, така че започваме. Трудно ще избегнем сравнението с A-класа или Audi A3, които са директните конкуренти, но по мое мнение тази изглежда доста по-спортно. A-класът има малко по-шикозен дизайн, не казвам, че не изглежда добре, но когато видим тази, директно започваме да чуваме рев на двигател в главата си. В сравнение с предния модел, отпред естествено по-големи бъбреци, както и тези намръщени LED фарове, които гледат много злобно. Цяла решетка отдолу, както и тези допълнителни въздухоотводи. Джантите са 18-инчови с опция за 19-ки. Отстрани продължава тази линия, прозорците се стесняват назад и има доста динамични линии. И отзад, една от любимите ми части, новите стопове, които наистина изглеждат страхотно, добре внедрени в самата линия на петата врата. Изглежда много агресивно с този дифузиор отдолу, както и двойния ауспух. Тези допълнителни въздухоотводи тук са само декоративни, но що се отнася до дизайн, колата наистина е супер удар. И докато сме тук, ще започнем за интериора от багажника. Имаме автоматична врата на спортния ни хетчбек. Доста обем, наистина, по-голяма от преди багажника и е по-голям от този при A3 и при A-класа, което е много добре. Бордът не е много висок, така че има достатъчно място и може би лесно ще се товари. Допълнително място тук под кората. Мрежички за по-малки вещи, кукички за багаж, така че и обем, и практичност. А сега обаче е време да влизаме вътре. Тук отзад има с по няколко сантиметра повече място за краката и за главата. Не е супер мега просторно, обаче си е пълноценен автомобил и може да се пътува наистина комфортно. Има вече USB портове отзад за повече удобство, изводи от климатроник системата. За качество от гледна точка на материали буквално няма за какво да се хвана, така че нетърпеливо минавам отпред. Отново ще трябва да направя сравнение и да кажа, че при А-класата нещата изглеждат малко по-хай-тек с онзи огромен дисплей, който минава през цялото табло, но функционално BMW-то определено не отстъпва по нищо. Дисплеят тук също е добър, с много висока резолюция, много красиви цветове и много удобен за използване. Както от тъчскрина, така и от кръглия контролер тук долу на централната конзола, който е наистина много удобен и можете да правите всичко по системата с удобни изведени преки пътища. Конзолата е добре наредена, под дисплея са контролите на климатроник системата, веднага отдолу тези на аудиосистемата и това е опростено, красиво и удобно за използване. Отдолу има две поставки за чаши, USB порт и безжично зарядно за телефони, така че всичко е много добре направено. По таблото също много качествени и приятни материали, като тези сини шелове и отдолу шарките. Неща, които буквално не ти дават да забравиш за какво си дал парите. Разглеждаме това като ежедневен автомобил, така че ще погледнем и в жабката. Доста място наистина, също както и под подлакътника.
А има и още една допълнителна жабчица вляво от волана за някакви малки лични вещи. От гледна точка на качество ще се повторя, че няма компромиси, въпреки че на едно-две места, като сенниците, например, е вложена малко по-твърда пластмаса, но ще пренебрегна този минус. Седалките са нещо наистина страхотно. Те са допълнителна опция като оборудване, но си заслужават. Алкантара и текстил, спортни седалки, въпреки това електрически. Регулират се, обхващат тялото много добре и особено при шофиране и при малко по-спортно шофиране. Поддържат тялото в добра позиция и са наистина страхотни. Воланът, много малко неща на света наистина са по-яки от ten волана на BMW. Наистина това е любимия ми волан. Ако цитирам един английски колега, който казваше, че не знам какви са инженерите на BMW, но със сигурност имат дебели големи ръце, защото воланът е дебел, самият ринг е дебел, голям, но това е много приятно при шофиране, усещаш контрол над пътя, вдъхва усещане на сигурност и освен това и на нещо скъпо. Казват, че дава и страхотна обратна връзка от пътя, обаче аз искам да се уверя сам, затова паля и тръгвам. Естествено, заради това, че вече го няма задното предаване, е отнето малко от онова игриво усещане, особено по завоите, когато буквално усещаш ръба на завоя. Да, ускорението се усеща по различен начин, но това в никакъв случай не значи по-лош начин. Колата трябва да кажа, че се усеща по-мощно от 306 коня наистина. Освен това, буквално е залепена за пътя. На предната ос имаме и диференциал с ограничено приплъзване за повече стабилност. А освен това, ако е необходимо, може да бъде прехвърлена мощност на задните колела до съотношение 50% в рамките на 250 милисекунди. Всичко това в комбинация с 8-степенната автоматична кутия дава наистина страхотно усещане. Тя работи просто перфектно. Смените на предавките са бързи, особено в комфортен режим, почти не се усещат. Да, усеща се малко по-твърдо, тя е и с 10 мм по-ниска от стандартната първа серия, тази N версия. Усеща се малко по-твърдо, но в никакъв случай не е некомфортно. Добре обезшумена е, така че е добра дори и за един градски помощник. В следващия момент обаче, с натискането на един бутон, поставям автомобила в спортен режим, което променя реакциите на педала на газта осезаемо. Волан става доста по-твърд, а когато поставя и скоростната кутия в спортен режим, тогава вече имам една изключителна спортна кола в ръцете си. Ускорението е невероятно. Смените на предавките стават доста по-директни. Звука на колата също се променя и става прекрасна музика за ушите. Много е стабилна, наистина. Мога да се забавлявам както си искам. Тя е просто залепена за пътя. Спира просто страхотно. Рисувам траекториите на завоите както си искам. Изключително забавление. По-универсален, по-практичен, изключително забавен за шофиране, много мощен автомобил. Мисля, че от BMW са изпълнили задачата перфектно. И който се оплаква, и който иска ревящи зверове на задно предаване, да си купи М4, да си купи М5. Това е перфектният спортен хеджбек. И не ми показа задното предаване. Колата е перфектна. Естествено, че не сме дошли на тази писта случайно. Сега ще разберем как ускорява колата от 0 до 100 км в час, както и как действа въпросния лаунч контрол, който е вграден за всички модели с тази скоростна кутия. Първо поставяме колата на директна, в спортен режим на автомобила.
спортен режим на скоростната кутия. Изключваме тракшън контрола. Сега, когато забия газта в пода и държа спирачката, ще видя едно карирано знаменце на дисплея, което значи, че лаунч контрол е активиран. Тогава пускам газта и виждам какво ще стане. Можете да имате първа серия с 1,5 литров бензин с 140 коня, който стартира от около 50 000 базова цена. Има и дизелови предложения. Техните стартови цени са между 50 и 70 000, в зависимост от това дали е с предно предаване или с X-Drive, а мощностите са между 116 и 190 коня. Там ще получите практичност и лукс на много добро ниво, нисък разход на гориво и страхотно удобство. А ако искате всичко това, плюс с натискането на един бутон да имате чистокръвен спортен хеджбек M135i, това е вашата кола. Той стартира от 90 000, но това е една наистина много конкурентна цена, защото и преките му конкуренти са в същия горе-долу диапазон и определено си заслужава. Надявам се, че ревюто и видеото ни ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала и ни намерете и в Instagram и Facebook, където е и нашият онлайн магазин, от който може да си купите официалните ни дрехи. Това беше за днес. Беше ми приятно и до следващия път.